DVN. Телевизия за мен. Тържество изпратиха бъдещите първолаци в детска градина Русалка. Момиченцата и момченцата от четвърта предучилищна група Бърборино бяха посрещнати с аплодисменти от събралите се в салона на градината родители и учители. Децата показаха не само, че могат да пеят и танцуват, а и че познават цифрите и буквите. Те сами си създадоха настроение за празника още с първата песничка, която бе посветена на любимия за всички мълчугани шоколад. По време на празника някои от децата станаха приказни феи, други бяха принцеси, трети се превъплатиха в мускетари, а една детенце влезе в ролята на приказния разказвач на приказки. Видеоновините в Русе Нюс. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.